Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Две думи ще ми позволите само. Промените в Закона за движение по пътището е тема, по която всички много разбираме. На едни скоростта им е голяма, на други скоростта им е малка, на трети не им харесва междинните знаци или нещо, което фигурира в този закон. Няма претенции законът да бъде съвършен, но искам тук да благодаря на всички народни представители, които бяха в комисията, на всички народни представители, които бяха в извънредната комисия, която господин Рунчев водеше, на експертите от МВР, от Министерството на транспорта, от Министерството на регионалното развитие. Мисля, че направихме една стъпка в правилна посока, имаме нови неща в закона. Надявам се времето да покаже, че сме били прави. Още веднъж ви благодаря за работата.